Виж бе, аз и какво правя? Ти какво ми се правиш с тия обувки, абе? Знаеш какво, извинявай, аз бях виновен. Вземи ми часовника, купи си нови. Не дай така да се съпка на място, да вземеш нещо. Ти ли бе, смъшка? Вземи ми чанка. Не бе, ей всичките ми неща, чакай. Глупости бе. Виж, вземи ми. Не дай така, виж сега, вземи брат. Много хубаво парче. Кажеш ми, смешко. Моля ти се, вземи моята приятелка. Знаеш какво? Не ти искам нещата. Просто си махни кръка от моя. Няма плат. Виж бе, Студентски ще ме изпрачи. Ай. Натам сме.